Милена Ангелова, главен секретар на АИКБ и председател на Европейския икономически и социален съвет, е вече в студиото. Здравейте, госпожо Ангелова. Добро утро. Добро утро и на вас. Фокус на нашия разговор днес ще е състоянието на малките и средни предприятия, изобщо на бизнес средата, която се намира в момента Европейският съюз. Да започнем от речта на Урсула фон дер Лайен за състоянието на Европейския съюз и по-конкретно да се спрем на частта за конкурентоспособността. Кое е най-отличителното, което успяхме да чуем от тази реч и това, на което трябва да се акцентира? Наистина, от така очакваната реч на председателя на Европейската комисия сложи и някои акценти, които бяха отдавна очаквани, а именно тя обяви, че за 300 дни, това вече сме го виждали като срок в дни, ще направи правенето на бизнес в Европа по-привлекателно и по-лесно, като за целта са обявени и конкретни мерки. Преди още речта всъщност, в момента има една публикация на Европейската комисия, която е предложение за действие и законодателна инициатива, която е насочена към насърчаване на икономическата автономност на Европейския съюз. И тези части от речта на председателя на комисията, които чухме по посока на геополитическите интереси на Европейския съюз, присъстват доста добре разгледани в предложението на комисията, по което аз всъщност съм докладчик в Европейския икономически и социален комитет. И там идеята е Европа да се позиционира като глобален лидер в повечето от важните производства и да преориентира веригите на доставки към критични материали и суровини, така че да получава такива доставки от страни, с които има повече сходства в позициите. Каква е ролята на малките и средните предприятия за икономиката на Европейския съюз? Всички казват, че малките и средни предприятия са гръбнака на икономиката на Европейския съюз. Освен това клише, разбира се, трябва да бъдем наясно, че малките и средни предприятия са тези, които навсякъде всъщност достигат и осигуряват работни места, заетост и грижа за малките общности. Те достигат до места, където социалните грижи, услугите от общ интерес и големите предприятия не достигат. И именно за това са толкова важни. Освен че са много на брой, те дават заетост в сфери и в региони, където никой друг не достига. От тази гледна точка, също така в речта на председателя фон дер Лайен бяха засегнати мерките, които се предвиждат за облекчаване на малките и средни предприятия. И речта беше произнесена ден след като беше публикуван година вече чакания пакет за облекчаване на малките и средни предприятия. В този пакет, който наистина беше широко обсъждан, рекламиран и така нататък, има някои нови моменти, но ще зависи колко успешни са те наистина от детайлите. Като например, казва се, че ще се засили борбата с закъснелите разплащания. Това ще се направи посредством законодателния инструмент регламент, в който ще се фиксират максималните срокове, в които едно заплащане може да се отлага във времето. Много гласове се чуват, че това може да наруши свободата на договаряне. Се предлага такава твърда мярка, за да се попречи на големите компании да използват асиметрична договорна сила в ущърб на малките компании. Но пък в същото време, ако се ограничи бизнеса свободата, също това не се знае какъв ефект ще произведе. Друго предложение е назначаването на толкова отдавна чакания посланник на малките и средни предприятия на европейско равнище. Знаете, посланниците на малки и средни предприятия служат за връзка между бизнеса и правенето на политики. Такъв посланник, например, в България съм аз, като на 2-3 пъти годишно се срещаме и разглеждаме основните елементи от политиките по малки и средни предприятия. По принцип, европейският посланник би трябвало да прави оценката на важността на бъдещите актове от гледна точка на въздействието им върху малките и средни предприятия. При неговата липса това се прави от нашата мрежа и мога да кажа, че заедно с германския посланник на малките и средни предприятия няколко пъти успяваме да повишим значимостта на дадена инициатива като въздействие върху малките и средни предприятия, като например ревизията на енергийния пазар, който първоначално беше предложен като законодателно въздействие, ниско въздействие. Ние го повдигнахме на високо, което значи оценка на въздействието да се направи подробно. Как ще се справят малките и средни предприятия предвид текущата икономическа ситуация в Европа? Виждаме рецесия в Германия. Не всички страни са така. Франция, примерно, е обратния пример, но Европейската централна банка вчера повиши лихвените си проценти до 4%. Петролът продължава да расте. Как ще се отрази това на възстановяването на икономиката и по-специално с средните и малки предприятия? Наистина, темата с продължаващата инфлация и рецесия беше водеща на срещата на финансовите
министри, която се проведе всъщност преди дни в Сантьяго де Компостела и във връзка с това се проведе събиране на всички заинтересовани страни от финансовия сектор. Беше отчетен напредък в ограничаването на инфлация и очевидно мярката, която предлага Европейската централна банка е в посока на това, като в същото време тя цели и мобилизиране на спестяванията, така че да се позволи мобилизиране на инвестиционен ресурс към компаниите. Разбира се, това се съчетава с изискванията за на таксономията и изискванията за устойчиво финансиране. Знаете, беше приета директива за устойчиви финанси, която все още не приложена напълно, произвежда много така противоречиви мнения в финансовата общност и по тази причина Европейската комисия обяви, че ще отвори, може би до седмици, обществена консултация по това какви проблеми са възникнали при прилагането на директивата с идеята следващия законодателен мандат, който започва другата година в Европейския съюз, да има база, на която евентуално да пристъпи към подобряване на въпросната директива. В нея има множество неясни моменти, основни от които е, че липсва дефиниция на това какво е устойчива инвестиция, което всъщност принуждава всички подотчетни лица да дават отделна такава дефиниция и повишаване нивото на неопределеност в рамките на Европейския съюз и в държавите членки. Да направим и преходът именно с чрез това към една от темите, която с вас първи засегнахме в това студио, а именно критериите, новите стандарти за отчитане, известни като ESG критериите за зеления преход на компаниите. Те са вече факт. Компаниите ще трябва да отчитат какво са направили в своята политика, социална политика, оставяне на въглероден отпечатък. 12 критерии. Кои са предимствата и недостатъците и за какво трябва да се притесняват големите компании? За много неща могат да се притесняват. Най-вече за това, че, например, въведените стандарти, които бяха приети от Европейската комисия на 31 юли тази година, се различават от международните стандарти по един много важен критерий. Те въвеждат така наречения критерий на материалност, принцип на материалност, по силата на който всяко подотчетно лице, а това са в момента големите компании над 750 заети, може да обясни каква част от неговата дейност ще бъде отчитана спрямо тези 12 критерия, като ползва тези 12 стандарта, като ползва критерия не нанасене на съществена вреда, т.е. очертава коя част от дейността заплашва да нанесе съществена вреда на устойчивостта и коя част не. И вече от всеки от тези стандарти се отграничават нещата. Тези стандарти са свързани не само с потреблението на електроносители, с потреблението на ресурси, но също така с веригите на доставка, доколко те са социално отговорни, доколко хората, които са заети в тези вериги на доставка, са социално осигурени, ангажирани в колективно трудово договаряне и така нататък. Това е огромен обем информация. Например, в България това са около 500 компании, които ще бъдат засегнати от това отчитане, но в европейски мащаб са над 60 000 компании, като от тях 10 300 са разположени в Съединените американски щати и това са техните европейски филиали. Да, именно, аз това ще попитам. Това е един спорен момент, защото реално Европейският съюз е първият, който издава тези ESG критерии. Северна Америка и Азия все още не са готови за това. Какво се случва с тези компании, които са стъпили на европейска земя? Това беше основен въпрос в Сантьяго де Компостела, където колегите от Япония и от Съединените американски щати, имаше колеги и от Австралия, зададаха наистина въпроса как точно ще се случва отчитането при условие, че няма пълно покриване между международните счетоводни стандарти, а самите те отчитат, че Европа наистина е много напред в изготвянето на стандарти, докато техните държави имат 2-3 годишен период да приемат подобни стандарти. Но не само това е проблема, а под тези 60 000 компании, вие си представете експлицитно и как се мултиплицира това върху малките и средни предприятия, които са в техните вериги на доставки. На практика 2024 година е първата година, в която ще се прилага в пълен обем от големите компании над 750 заети лица нефинансовото отчитане. И въпреки, че те имат 2-годишен преходен период... Да, те от 2026 трябва малките и средни предприятия. Да поискат тези данни от малките и средни предприятия. Тези, които искат да бъдат най-първи, така наречените фронтранери, никой не
не може да ги спре да изискват такава информация от своите доставчици или просто да ги изключат от веригите за доставки. А самите малки и средни предприятия в момента не знаят какви данни да събират, защото обема и структурата на данните ще зависи от избрания принцип на материалността на водача на веригата за доставки. Добре, в тази икономическа среда, в която се намираме, която вече коментирахме с вас, въвеждането на едни такива критерии, къде поставя, не поставя ли под риск бизнес средата в Европа? За това сме предупреждавали многократно и питаме комисията как точно тази неопределеност на средата ще се съчетае с обявеното намаляване на, за 25% намаляване на административните тежести към малките и средни предприятия. Това, което аз чух на форума тази седмица, беше, че всички си дават сметка, че приемането на законодателство е закъсняло, включително и на национално законодателство, тъй като директивата трябва да бъде транспонирана до края на 2024 година всъщност, но в същото време се очаква компаниите да прилагат нещо, което не е транспонирано. Например, в България транспонирането на директивата за нефинансовото отчитане ще се извърши посредством закона за счетоводството. През юли месец работодателските организации, Асоциацията на търговските банки по инициатива на Асоциация на индустриалния капитал в България, както и сдруженията на всички заинтересовани лица, писа на Министерство на финансите с молба спешно да се свика такава работна група. Работната група е конституирана, но не знаем кога ще започне работата. А дори и да започне, аз не мисля, че в България работата по българските варианти на стандартите е много напреднала и това силно ни притеснява. В същото време трябва да отчетем, че публикувания вариант на стандартите към 31 юли има доста подобрения спрямо предложения вариант на стандартите. Те са доста големи като обем, технически по своя характер, но, например, въведени са някои прагове на същественост, като, например, когато голямата компания трябва да отчита по разбивка работниците си, които работят в държави, в които няма социална защита, е въведен праг на същественост от 10%. Ако персонал, който работи в такива държави, е под 10% от общия персонал на компанията, то тази отчетност не е задължителна. Има и други облекчения, свързани с позволението да не се разкрива чувствителна и класифицирана информация, така че да не се наруши конкурентната среда. Но остават много неизвестни, които не мисля, че ще бъдат така изяснени до края на 2024-та. И най-важният въпрос, липсват все още стандартите за малките компании, които са задължени, а именно листваните на борсата, да разкриват такава информация и обещания от комисията доброволен стандарт за малки и средни предприятия, който да служи като горна граница за информацията, която да се изисква от тях, от лидерите на вериги за доставки. Един от моментите, които на мен лично ми изключително интересен е, тъй като четох различни анализи относно това как компаниите ще се справят, оказва се, че тези стандарти, ESG стандартите, в някои от случаите, не казваме за всички компании, но в някои от случаите може да служат в сферата на гринвошинга и те да изчистят своя имидж посредством тези стандарти, а реално всички знаем, че гринвошинга това е фалшивото позеленяване на бизнеса. Как ще бъдат хващани тези практики, гринвошинг? Има ли изработен механизъм за това? Това беше наистина основният риск, който беше идентифициран от всички регулатори в техните речи по време на Юрофи финансовия форум преди два дена. Гринвошинга се определя като основен риск при прилагането на това законодателство, заедно с липсата на единни формати на данните и възможности за проверка на тяхната достоверност. Наистина, тъй като стандартите са изключително широки, една компания би могла да обяви и да обоснове материалността на своето отчитане по начин, по който тя да отчита нещата, които са и така наречени лесни неща, за сметка на покриване на по-трудни, но по-въздействащи върху природата неща, с идеята, че това е също чувствителна информация или не се разкрива. Нямаме още формула за това. Това, което беше дадено като отговор, е, че с течение на натрупания опит и правените проверки ще се издават указания за прилагането на тези стандарти, а също така ще се издават и така препоръки за оценка на риска в определени насоки. Но лошото е, че един много тежък влак в момента тръгва, за който няма яснота как ще се движи, с каква скорост, кой ще се качва на него. И отговора, който получаваме в движение, ще нагласаме неговата скорост и нещата. Но малките и средни предприятия, които
оперират вече в такава среда на неопределеност. За тях това е един допълнителен проблем. Те трябва да назначат хора, които събират тази информация. Трябва да назначат хора, които следват законодателните промени в това отношение. И ще бъде много трудно. Със сигурност ще повиши техните разходи и ще натовари и без това натоварените им колективи. Много ви благодаря за този разговор. Това е тема, която ние ще продължаваме да следим в предаването Бизнес Старт. Милена Ангелова, главен секретар на АИКБ и председател на Европейски икономически и социален съвет.